Какво става, деца? Добре дошли в поредния епизод на Setup Plan. Като днес ще разглеждаме два God member, един Silver member и някакъв маня, който е минал между капките, просто е и тъй, съвсем случайно. Всъщност, как мина този маняга? Да чакал година. 11 месеца и половина. Е, май си го е заслужил. Но, разбира се, както знаете, преди да започне с видеото, аз става пия кафе. Първо да благодарим на днешния спонсор Surfshark VPN. Surfshark е VPN услуга, която защитава вас и вашите данни, докато сърфирате в интернет, като криптира информацията, която изпращате. Тоест, пречи на нежелани от вас лица да виждат вашата информация. Ние самите използваме Surfshark от доста време и се радваме, че най-накрая имаме възможност да се партнираме с тях, тъй като повечето интернет потребители нямат представа какво наблюдение, ограничение и копане на данни се случва с тяхната лична информация ежедневно. Surfshark VPN ви отърва от всички тези проблеми, като същевременно ви прави Anonymous, т.е. един потребител, който е изключително труден за проследяване и прави интернета едно по-безопасно и забавно място. Дори ще получите известие, ако Surfshark открие изтичане на вашата информация. Но освен безопасността, един от нашите любими фичери на Surfshark е това, че можем да се забавляваме с контент, който не е достъпен за нас в България. Много платформи като Netflix, HBO Max, че дори и Crunchyroll имат георестрикции, които не позволяват да гледаме контент достъпен за другите страни. Всички обичаме да гледаме сериала Приятели, например. Ето, вече с едно натискане на копчето, Surfshark ги дава достъп до любимите сериали и филми. Един клик, избирате услугата, реферишвате страницата и готово. Също така, Surfshark е един VPN, който ви позволява да ползвате един акаунт на неограничен брой устройства. Тоест с един акаунт можете да защитите цялото си семейство. И ако използвате промокод SETAPLAN, сега ще получите намаление от 83%, плюс 3 месеца допълнително напълно безплатно. Surfshark ви дава 30 дни тестов период, в който можете да пробвате тяхната услуга и ако не ви хареса, ще ви върнат парите. Използвате промокод SETAPLAN сега, без никакъв риск, а всички линкове ще намерите долу в описанието. Първият кандидат, лауреат или не знам. Първи участник, бе. Първи участник, не мога да кажеш участник. Не можеш да се сетя. Всякакви думи кажеш, но не е и участник. Не е правилното, нали? Точно така. Войник, бе. Setup Wars, войник. Вече са войници. Първи участник в днешното видео е Коцто Данков или Константин Данков, който е God Member от много време, за което изключително много благодарим, тъй като той се съпортва канала директно, както може да направите и ви, с subscribe бутона долу в описанието или subscribe в фолуи. Все тази смисъл. Айде, бачо, не се добре. Така, Пичи ни е спратил PDF файл. Никой май до сега не ни праща PDF файл. Това е най-голямото описание, което съм виждал, затова не съм го чел. Така. Я го покажи. Това беше вижда ли се? Вижда ли се? Скролни. Ай сега да го четеш. Ама дай го насам. Това... Мисля, че бях писал дисертация на един гърдол с подобни размери. Нямам представа, обаче много прилежно е описано. Гледайте сега. Почваме с интродъкшена. Setup One Wars. Болт, много ясно. Трябва ли оценим това есе? Не, аз мисля, че съм адекватен. Не знам дали ще мога го прочета правилно, но гледай сега. От сега ти давам 6. Право. Здравейте! Позабрах най-компактния и функционален сетъп, който съм имал до сега, а видеото с неработещо RGB ме вдъхнови да събра инфо и да направя няколко снимки на моя анти-RGB сетъп. Анти-RGB? Вдъхнови с кое, с какъв неработещ RGB? Твоите ли? Моето, може би, да. Анти-RGB, т.е. маняка има черна дупка, която се смуква светлината. Аз съм убеден. Банта Блек. Нали искаме Банта да правим Банта Блек? Искаме да го правим, може да погледнете какво се изисква от вас да участвате в нашето Банта Блек видео в една от стаите в Дискорд. Ще направим вашия сетъп най-черното черно на света. Точно така. Смисъл, майка... Но трябва да е як билд, за да, и да сте готови да го рискувате, да бъдете с всички части. Няма да го убим, никакъв случай, защото ние сме професионалисти. Поне така си мислим, да продължаваме. Има доста техника описана, но както и вие сте казали, това не се купува на един път. Точно така, това е един човек, който разбира, че като си правиш сетъпа, както при нас, аз си правя студиото, го правя 3 месеца, не съм до никъде. И хората си мислят, бе, колко пари си дал, като къде си намерил 100 000 лея. Ми спечелих лотарията, обрах банка, убих човек. Ми да, знам, хората работят 20 години с купите апартаменти и нещо такова, да я знам. Ние работим 20 години, за да си купим компютър. Като пренебрегнем факта, че трябва да ядем, смятам, че се справим доста добре. Стола ми е някакъв икейско, но няма да го покажа, понеже трябва да е бял, но не е. Тоест, тук виждаме някакъв фанатик като тебе. Най-важното за един сетъп е да има място за манджа. Плод, кухнински плод от IKEA. Някак има електрическа основа за бюро. Електрическа основа за бюро, Брадли, да. Знам ги, проблемът е, че те са фиксирани и не ги правят в моят размер и товаримоспособността им е много малко. Смисъл... Не мога да седнеш върху него как. Не мога да правя секс върху него. Подложки от кухненски плод, това не знам, ще видим как изглежда. Компютрите не са точно на земята, да, вдигнат се, това мисля, че го видях.
било се мести с лекота, в смисъл мести се, като това чакай, това няма да тръгвам да го местиш, капе тук всичко. Но и това са мести с лекота. Има 4 монитора, 2 са Dell 27 инча и другите 2 са Dell 22 инча, като 27 инчовите са 4K USB Type-C монитор, интересно. Stand S-Box монитор, десктоп сте, е, мисля, че си има пред текстбокс. Workstation отдясно, Hackintosh, Hackintosh по-точно. Работи за Web Development Design, ти си знаеш брат и лично фото едитинг. Hackintosh брат с i9-ка, NHD15-ка, Z390 на Asus Eidono. Видеокартата е някаква скъсана, но тази скъсана видеокарта в момента върви по 800 лева, а именно 580 8 гигабайта. За кутията между другото ева, това е много яка кутия, Fractal Design Define 7. Аудио интерфейс е на Behringer, това мисля, че е малко по-високия клас от мое. Слушалките са на AKG M220, чувал ли си? Mazda Edition. Микрофон е Rode Podcaster USB микрофон. Това, да си вземеш брат подкаста с USB, при положение, че имаш аудио интерфейс, ми е малко странно, за лично на мен. Колонка Aoki, чува ли си ките? Някаква бут от колонка, колкото да мога да пусна някакъв звук без слушалки. Aoki съм ги чувал, пак не е нещо, което бих купил. Виртуално Linux, Windows 10 и macOS в прогрес, т.е. на някакъв един компютър на три операционни системи, защото не ти е достатъчно сложен живот, не мога да разбера. Лично забавление с техника, да има какво да ръчкам, лично разцъква малко Doom Eternal, така, Diablo и други игри, преподава малко HTML и CSS от време на време. Евала. Машината е с 5950X Prat, какви са тия машини, бе? 64-ка RAM, в 4 плочки, 68 на TUF, това между другото е много яка карта. Има още една видеокарта, която е 580-ка, кутията пак е Fractal Design Define 7. Същия UPS, аудио интерфейс е на Audient Evo 4, правили сме го превил между другото, мога го чекнете някъде в канала. Микрофона е VideoMic NTG, не знам защо ползваш микрофон там. Ти си знаеш, клавиатурата е Royal Clutch. Не съм ползвал, не мога да кажа нищо, мишката DTW Elite, не е ясно кое е елитно. Съгласен съм, по принцип. Онлайн срещи, камера Fujifilm X-T3, това беше. Между другото, тази камера не е никак лоша. Logitech C920. Пълна адекватна камера, човек. Не знам защо за онлайн срещи си си взел Fujifilm камера за снимки, брат. Това е някакъв мега overcomplicated setup. Не знам защо. Не знам просто защо трябва Hackintosh машина. И още един компютър, на който имаш Windows, Linux и Mac. Не знам, брат. Смисъл. Струва ми са мега сложно и ненужно, но ти си знаеш. Нека обаче да видим. Да, тази стойка е яка камерата. Камерата тук е много такова. Загадъчно се подава, харесва ме. Иначе мега клин, топа на бюрото ми харесва също. А ти как си ги вързва, какви са тия стойки, брат? Значи имаш така, ще взема маняк, има една голяма стойка по средата, за тия двата монитора. И по една стойка наръкти от всяка страна с USB хъб. Тоест маняка има изкарани 6 USB-та. USB хъбче, още едно USB хъбче, растение, това е много важно. Тук виждаме NTG-то, което не знам, брат. Там се зарежда сигурно. Да, това е стойката за двата монитора, тази камера е много загадъчно тук се прокрадва. Да, F11. Мишка, слушалки няма пад. С тази мишка, честно казвам, не му и трябва пад. Разочарован съм от слушалките, че не се инвестира в нещо по... Не го разбирам. В какво? В 19-30? В каквото и да. В смисъл, като мо... Нали... Като му имаш сета работа... за... Ти се бона, брат. Като вършат работа, му вършат, ама защо трябва всичко да е спипано, но не и това. Не ми е по-интересно защо ги кара през аудио интерфейс, а не през DAC. Затова нещо не тука, хайш. Тук, ами явно за аудиото не е толкова образован. Добре, аз, така, имаш толкова много USB-та. Защо този камлинг не е вързан, първо никъде? Защото този сетъп може да е абсолютно seamless, човек. Има много неща, изглежда мега клин, дори кабел, дори има кабелен канал там, където не трябва да има кабелен канал. За един кабел, което е странно, контакта обаче малко. Знаеш защо? Интересно е тези шалки сигурно са $50 някъде и си ги е взел, защото са бели. Ако е заради дизайна, бели ще намерим. Даже не казвам да вземеш за 1000 лева, ама не за 50. Нито има хубави колонки, нито има хубави шалки. Откъде слуша? Значи свържи се с нас, да намерим хубави колонки. Bluetooth колонка, окей, ми хубава, ама откъде слуша? Качеството, откъде работим, откъде работи се? Те не знам, брат. Откъде се наслаждава на музика, на филми? Едосама. Ай, продължай. Ползваш iPhone. Тъжно. Иначе, добре, аз съм файн с целия сетъп като цяло. Обаче има много неща, които са
странни. Както си казва, примерно слушалките. Слушалките, окей, вече ги коментирахме. Микрофона, защо USB пък имаш XLR кабел и имаш основната интерфейс? Основната му клавиатура е MX Master, а тя може да се конектне към сумата устройства. Може да ползва една и да се свича. Той е ползва на два компютъра. Може на три. За кое може на компютъра? За гейминг. Не знам. Не знам. Какво геймва? Каза ли? Не. А, каза Dota и нещо там друго. Нещо да те не изиска. И Doom. И Doom Eternal. Да, играеш Doom Eternal, брат, без аудио направо е... Топлината е експириенса. Да. Ти лут ли си тази играе адския саундтрак, ако не сте го слушали между другото. Адския. Бре, имаш даже два интерфейса, брат. Ако слушаш, той пише слуша слушалките през аудиент интерфейс. Има някакъв слуша, това. Защо, брат? Това, кога ще го направиш това видео да им обясниш на хората? Защо не си купуваш аудио интерфейс за слушалки? Аз също мисля, че аз му продавах този интерфейс, не е ли? Така, отдолу малко, не знам смисъл. Трябва да направя едно малко по-дип видео за кейбъл менеджмент и да обясним, че всъщност кейбъл менеджмент не е само да си скриниш кабелите и да ги набуташ на рандом места, защото тук, брат, ти си да измъкнеш един кабел, примерно, ако трябва да смениш нещо, трябва да развържиш този плед. Менеджмент е да има някакъв менеджмент. Обаче този има повече кабели от всички, които сме до сега и дори от нас. Така че там вече става много сложно. Мога да споря да няма повече кабели от мене, особено като съм с интерфейса, дака, колонките повече и още един компютър и другите го... Аз също съм с два компютъра, не съм с 4 монитора, аз съм с 3. Но аз съм и с RGB-та навсякъде, с глупости, тъпоти, с... На... Идеята е, че Max Level е пак е добре. Виж съдейки по мен. Да бе, окей. Okay. Тебе не искам да коментирам за кабелите, защото те могат да храня най-много всички, които съм хранил. Аз съм да ги скриеш до някъде. Тя кабели са за ползване се. Айде да бе, move on, че ти стана много дълго. Така, ноктуи. Сега добре, взел си хромък с колодител, защо не си взел хромък с вентилатор? Като в момента, в който ме питаха защо аз на маняка, на който му правих водното, не сме му повечели хромък с вентилатор. Защото пича не го и без визата, брат. Аз съм убеден, че той имал такъв хорител и взел такъв хорител от магазина. Това е. Нямам идея. Пак стават. И двата компютъра са... Всъщност, защо на един компютър си сложил перфорирания топ, а на другия не? Те, аз знам, губи се. Едното е с водното. Сигурно е горе и диша, а другото е без. И в двата момента човек... Странен си ти. Това тук сега може да е скрито отзад. Абе, като цяло е доста добре. Като цяло е адското. Доста добре. Това сме честни. Адското е. Стая доста професионално, mm-hmm. Изчистено. Изглежда много добре и съм сигурен, че на камера изглежда супер добре, също докато стримваш. Но това е да си gold member. Да, е. Значи, че... О, ма това е старото на BQED. Това не е новото. Тук вече кейбъл менеджмента можем доста да го нахраним. Кое мога да нахраним? Но... Нещо, което не съществува. Но тъй като е затворена кутия, няма никакво значение. Нали, да не забравим, че е затворен, не се вижда. Пак не бих искал да мога да се обеся тук някъде. Така че... Да. Но това ме е компютър за гейминг и на който има три операционни системи. Така че този компютър, освен че се гарват с него, с софтуера, се гарват с него и по принцип, както виждаме. Но ти си знаеш, аз съм много впечатлен. Изненадан, хепи, това е, но виж ако искаш да ти направим кейбъл менеджмента, ще го направим за тебе, не за нас. Не за да си направим видеото, за тебе ще го направим. Но ще направим видео също. Добре, само поканихме се. Много ти благодаря, брат. Next one. Втори участник в днешното видео е Mexican TV, който също е год мемер от доста време. Така, ма някакъв мега, съкратен. За сметка на предния PDF файл, който получих. Така, здравей Иванка, време и на... И на мен да храниш... Прочел съм го правилно, само да се знаете. Здравей, Иванка, време и на мен да нахраниш, знам... Здравей, Иванка, време и мен да ме нахраниш, предполагам, че така искал да го напиша. Знам, че имам проблем с кабелите, но на мен това не ми пречи, използвам го главно за игри. Видеокартата ми е стара, но все още има хляб в нея, а и с тия неща, които стават на пазара за момента и не смятам да я сменям. Добре. Кутия Cooler Master Master Box. Това мисля, че сме го показали във видео. 10400F, правим беж на някакво дъно. 32 гигабайта RAM, защо имаш 32 гигабайта RAM, защо на тази скорост, никой не може да ни каже. Ти направи видео за DDR5, че не се струва, айде факъв. DDR5 не се струва. Айде сега факъв, продължай. Fuck off you, давай някак. Fuck on. Fuck on. Cooler Master Master Liquid, това е водно, спрете да си го купувате, моля ви се.
някакъв монитор на LC 24 инча, извит Full HD 144 Hz. Браво, направо, тази характеристика е... Чак пак да имаш проблем с кабелите, в смисъл това е тук, ако майките реши, може директно ти издърпва монитора от бюрото. Това бира ли или сок, не мога поне присъдам. Чашта няма кабел към нея. Чашта, да, няма кабел към нея. Това какво е това? Нещо за звук. Предполагаме, надявам се. Тая клавиатура изобщо не си е бил. Да, мишката също не е малтретирана. Но така. Какво гледа на екрана? Не знам какво гледа това. Какво е това? Какво гледа на екрана? Това вътре е мотор. Дилдо. Това по-скоро на бъдпак прилича, отколкото на дилдо. Какви за тези снимки, какъв е това профил? Не знам. Някакви колонки, някакво wannabe GoPro. Сигурен съм, че е по-добро от GoPro. Това е малко дъно в тази кутия. Няма значение, SSD-то ти е монтирано отпреде. Общо взето кабелите отпреде изглеждат файн. Не разбирам защо тук има мотори, защо е напъхан наполовина в PCO Shroud. Може да има място върху картата, примерно. Да, защо ние отгоре сложим? Не знам. Аха, защо... А, значи се е сложил контролера тук да мога да се сменя ефектите. Окей, файн, файн. Добре е като кабели. Става! На тази снимка е толкова high definition, че просто са... просто... Значи като се снимете, избършете си камерата. Предварително, особено на тъмно, защото тогава няма се размазваше. Подпрете си камерата на нещо. Освен това, ама това в момента е мръсна леща така. Тоест мръсна означава пипнат, само да пипнеш с пръст веднъж и става. От тук като гледаме пада, но не е много чист. Брат, това трохили са, бе. Това трол бил ли? Или? Не знам, честно. Надявам се, че да. Whatever, смисъл. It's fine, не бих казал, че имаш проблем с кабелите толкова, по-скоро ти трябват по-дълги кабели. Защото, нали сега, това тук е леща, което я си говоря, но поне са прекабани през дупката за монитора, което дава ми точка за това. Такова отзади това не знам дали са кабели или някакви опашки, защото са мега тънки. In the end... Сега си меки чек, за да не се отпиши от год най-мърсти. Много ясно сега това. Той е до ново време, вече ме е тулей да замоли. Трябва да правим пари. Бюрото ти е малко, брат. В смисъл, мога ти препоръчвам да се вземеш по-голямо бюро. Монитора не знам защо е толкова на високо, това е макса, който стига тази стойка, но ти си знаеш. Зми си по-дълъг кабел, моля се, защото усещам как този кабел, всъщност той не е вързан към монитора, е вързан към компютъра и може би си буташ телевизора през него. В даден момент просто някой ще реши да прави нещо и имам чувство как този кабел ще се закачи или компютърът ще удари монитора и стане някаква мизерия или телевизорът ще падне. Случва ми се, така че не ти го пожелавам да ти се случва и на тебе. Но, overall, за бюджета, който имаш, става. И аз умни това е дистанционно. Кое е дистанционно? Това е. Дистанционното е най... Има джак за шок. Дистанционното е по-фенси от компютъра, брат. Не, на фейбърс на мая. Просто си хвален. Третия участник, пак ще кажа лауреат, е силър мембър от не знам колко време и се казва Личев или Илчев и малко и голямо ел, не знам. Илчев е маниакот. Илчев, защо с голямо ел не се тая. Илчев, ма се казва Виктор. Виктор Илчев. Дали? Много силен. Айде направим Иван Уорс. По-тъпи изцепки да ги наредим по класация. Мога да направиш пълнометражен филм от това. Име Виктор. Година 17 град. Става сгоба. ЕГН 01-4. Пише. Здравейте. Сетъпчето не е правилно на един път, а с време доста неща са променени по него. Окей, бе менеджмента. Горе-долу е добър. Горе-долу е добър. Според мен не е... Според мен е добре казано. Според него. Да. Не като да не се вижда един кабел, сега няма как да не се вижда един кабел, особено ако имаш мишка с кабел, няма как, но не като да стърчи всичко. Сетъпа аз съм си го правил изцяло сам, ковал си дъвълто за масата, рязал си метала за кутията, сам си изливал платката за дъното, брат. Не всичко е правено в гаража, като той е Iron Man, брат, разбираш ли? А, така. Тони Старк е сгубил първия костюм на Iron Man в пещера, той си е правил компютъра в пещера. Много добре. След това съм си го правил с цяло само, като цяло съм се опитал да направя нещо средно между перформанс и визия и според мен се получи доста добре. Сега ще разберем. Пак според него. Да, пак според него. Чекот! Не дейте си ги хвалите нещата, ние да. Ще ги видим. Ние ще ги видим, ние ще ги нахваним, не се представя. Това е нашата път. Обмислям преминаването към Intel 12-та генерация на DDR4, ако може вашето мнение по въпрос относно периферията. Мисля, че се личи, че съм фенче на Logitech. Относно на RGB-то в компа, опитвал съм се да го симпна, но нещо не ми се получава. Като на повечето хора. Така че, като напиши според мен, всички си мислят, че според тях има DX7. Ай, не всички, имам повече хора за това. Така, процесор iPad 8500, по-хубо се изменява с единица, отколкото 12-та генерация, от сега ти казвам. Видеокарта 6600 XT Challenger на Asrock,
Да, не аз посла 12-та генерация за тази видеокарта. А, да, TXPG 4-8 гигабайта, за да се окупанят всички слотове. Добро решение. Добро решение за 32 гига RAM. Thermaltake Smart Pro Off. Това е ужасно захранване. Охладител е Arctic 34, т.е. трябва да е S34 според мен. 2 по 120 на Corsair, 2 по 140 на Arctic. Една... Ай, брат, как искаш да сикнеш RGB-то? Ти имаш 4 различни бранда вентилатори в това, бе, брат. Е, не са 4, 2 са, но все пак. Дъното е ASRock. Забрави да синкнеш нещо с дъно на ASRock. Кутията е Corsair 275R Flow. Къстъм слинати кабеле. UPS някакъв си. USB Hub някакъв си. Bluetooth адаптер ASUS някакъв си. Wi-Fi адаптер ASUS някакъв си. Защо, брат? Са тези хъбови адаптери и работи. Не знам, че той иска да е wireless. Иска, ако можеш човека да си докара wireless ток до компютъра, ще да го направи. Аз съм сигурен. Преферия мишка Logitech G703, така 915. Не играе на Wi-Fi адаптера за всеки случай, ако стане нещо с нета да си пускам от телефона. Ти не знаеш, че можеш да си вържиш телефона към компютъра и така да си пуснеш интернет по принцип с USB sharing. Какво се случва, толкова спешно му трябва веднага да може да си ползва мобилния компютър? Не можа да си изгледа порно епизода, който е пуснал. Какво се случва там? Да си плати за хубав нет. Прези само къв му е нета. Не спират тока в тях. Вържи си, брат, имаш UPS. А, като му спре тока, си пуска. Кой ти става, не, маня? Защото е на UPS. Изцепка номер 13 за това видео. Защото е на UPS. Разбираш, иска продължи да си цъка. Ако има някакъв Power Outage малък, материално може да си вържиш вътре към UPS. UPS за половин час, мисля, че може да си чака нета, вместо си хаби мегабайти на това. Така, което наложите G915TKL, 400, не, 500, почти, нещо такова. Рутер, нямай бе, бюро, нямай бе, колонки, Sony някакви, уеб-камера, колонките, да. Леш. Микрофон в HyperX SoloCast. Добри смисъл, висок класка за бута в конкурс. Така, HyperX, брат, микрофон, SoloCast. Аз HyperX микрофон не бих си взял по принцип, тъй като има много по-добри оферти, които нямат RGB според много по-малко пари. Хама. Вие си знаете. Примерно. Монитор Samsung Odyssey G5. Кула е, стая видеокарта стая. Стойка за монитор. Някаква, пад за мишка, използвам този, който иде с бюрото. С бюрото си да пад за пад мишка. За мишка с бюрото. Това е интересно. То от мебели видено в някакъв. Ня, добре. Дай да видим. О, не мога. О, брат. Ти си с тия бюра. Това е ужасно бюро. Ще отстроя много пари, пълен булшит. Обаче изглежда... Колко строя, бе? Бюрото ли? Сега, така. Има и по-евтино. Как се казва? Но ама съм я 7. Така, геймърско бюро in general не е worth it. Има такива бюра, като това, де струват 100, 200, 300 лева. Аз не съм виждал за 100, 200, 300 лева. Това е много, много малко. Това е много малко. Те са толкова. Те са малки. Не, това е проблема. По-широки. Това е добре, дай ви какво е бюрото. Ultra Desk Racer. Ти... Аз ще го видя. Добре, това се вложи 200 евро. Сигурно го има намалено за... По принцип е 270 евро. 360 лева в момента. 360 лева пак не е оферта. Пак не е оферта, но не е сега. Да речем, че... Идва се спадве маняк. Пада само струва 100 лева. Базикам се, разбира се. Дай да продължим. Пада си го поръчам на топ от Китай, брат. Мога да се омотая целия, заедно с целия ми апартамент. И пак ще ми остане. Така, има фигурка, за която не е казал, на Междузвездни войни, на този плъскавия парцал. Това между другото пеше жена. Не се лъжа. Не е като това, но това, брат, имаш... Той си е взел USB Hub да може да си слага донгалите в него, брат. Погледни го, бе! Не мога, разбереш ли? Не мога! Значи мен да ги скри зад компютъра. Иска да ме обясниш така. Чак, чак, чак. Рутера му е тука. Защо не е вързан към UPS и защо прави тъпоти, като спре интернета, брат? Как ти спре интернета е така на рандом? На мен не спре интернета, защото не спря тока, стартираха ми се настройките на рутера и понеже на мен от тази едно ми казаха, че не мога да имам достъп до моя рутер, защото съм щял да крадат телевизия. Бах чули го френдите си маняк, ако някой тази едно го гледа, да се знаете. Трябваше да им звъня в 3 сутринта и съответно мен изобщо има и бе, че те спят. Няма да спят, брат. Или ми дават достъп, или ми обслужват услугата, когато аз искам и когато имам проблем. Да. Дойде някакъв чичка в нас. Има наистина доставчици някакви кофти, да им пада често нета, но това означава в определените градове, брат, трябва да проучиш просто в твоя град, кой е доставчика, който е най-сигурен. Да. Може да е някакъв, който изобщо никой не е чувал, но за твоя град той да е файн. Примерно някой чувал ли е, не се бърне. Ма нека се зарежда четката за зъби до бюрото, това е епик, какво да се пише. Не знам! Мега фън! На мен четките ми за зъби, брат, си да звам панята. Клонката е пасивна.
Зачетката. По-добре. Да. Тук долу малко. На бюрото е окей. Тук не е окей, на бюрото е окей, кошче долу. Това кошче не го лепташ прекалено често, аз моето го сгънах и затова вече няма. Човек, виж кутията на колонката е там. Може да изрежеш така, че да ги сложи върху кабелите и да ги скриеш. И върху от тях може да сложи после нещо. Мой, много не стана да направи. Добре, айде, да. Това мисля, че е било да флексиш как сте наведени кабелите, но аз виждам един мес, който ако тръгнеш да вадиш един кабел, ще трябва да разплиташ кабеля, което е малумно. Иначе изглежда файн. Като изключим тази сина светлина, която малко ме дразни, но изглежда файн. Бюрото има RGB и... Добре, да речем, че ако бюрото има RGB, пак не бих дал 500 лева, но за 300 с RGB, ако беше малко по-голямо, може би ще ли да е worth it. Това е някакъв артъгъл ли? Или не знам. В смисъл, ти ще кажеш. Вътре в компютъра има фигурка на Индиана Джонс. Защо точно на Индиана Джонс в бял компютър? Намеква, че шмърка бело или... Нямам представя. Така, друго, защо вътре ти взема място на бюрото? Това не мога да го разбера. Overall е clean, камерката долу не знам каква работа ти върши. Ще кажеш? Вътре тия, брат, все едно нямаш сливнати кабели, разбираш ли? Така си ги умотал, да си беше взял гребенчета. Това е сливнати кабели на гелит ли са? На 200% са сливнати кабели на гелит, човек. Защо си взимате сливнати кабели на гелит? Нищо против марката като фирма, която прави добри охлаждане, тъй като аз съм имал охлаждане на гелите, са файн. Ама за сливнати кабели, човек, това може би са най-гадните сливнати кабели. След сливнати кабели на... А, дата. Там просто няма по-зле. Overall, вземи си гребенчета за кабелите. Този USB порт не го напълвай толкова, защото ще ти изкърти порта на дъното. И май това, иначе всичко друго изглежда файн. Нахранихме там малко, ама все това е добре. Добре. Аз съм окей. Окей. Айде. И последно участник в днешното видео, драги дами и господа. Чайте, че нещо ми стана на гълбото, не такъв ме гласа по принцип. Е Христо Момчилов, който чака почти една година, 11 месеца и половина, дълго чакане. Надявам се да си е заслужавал. Най-вероятно не. Но ако сте Gold Member или Silver Member, или мембър, получавате приоритет, така че в момента, в който ми качите, вие гарантирано entry в следващите сета плърс, освен ако не се сипите 300 човека наведнъж. Сега ще се опитаме да вкараме някой дет не е мембър, да е по-често, така че може да чакате още един. Но в близкото бъдеще, близките 2-3 месеца, може би, евентуално е възможно да влезете, ако сте мембър. Здравейте, казвам се Ицо и се занимавам с дигитален маркетинг, веб дизайн, граф и графичен дизайн. Добре, вижте повече на сайта ми adesign.bg. Ще го има изписано, ще го има в описанието. Не, да го има в описанието. Айде си. Да, изнагляваш. Исках да ви споделя моят домашен офис. Това е отделна стая, която е малка, но напълно достатъчна за всичко, което правя. Малка стая, тук не си трябва да се издъмнем, брат, по принцип. Стая изпълнят. Все още не е готово всичко, има доста неща, които трябва да се добавят, но така все отлагам да го изпрати към вас. Харесвам канала ви и това, което правите. Благодарим. Пържете на воля, знам, че има доста неща, които не са вред, но както казва кобрата, о боже, продължаваме напред към... Продължаваме напред към втората линия. Компютъра дънна платка, Z590 Gaming X на Gigabyte, 10850K, между другото тая девятка е много по-worth it от 10900K, само да се знаете. Вентилатор за процесор, викам се охлаждане, моето момче. Първа червена точка за теб. Има 4 почки по 8 гигабайта HyperX Fury, черни. Някакво SSD там, Silicon Power, видеокарта 3070 на гигабайт OSI. Не знам защо компютърът е гигадръв изцяло, но... Нали. Знаеш ми, между другото, че ни казаха, че като се отнасяме така към гигабайт, никога няма да бъдем спонсорирани от тях. Ми, брат, аз не искам да бъда спонсориран от гигабайт, честно казано. Искам малко, по-малко Fire Hazard вкъщи. Тя колема Master Masterbox 530p. Захранваме колем мастър някакво си, що не е на гигабайт, бе, брат. Знаеш то, що се запалват, затова не е на гигабайт. Периферия монитор MSI Optics G24, да, 24, не че 144 Hz. Три броя, да има. Три броя за героя, брат. Това е графичен таблет Wacom CTL 671, аз не знам, ти ги ползваш тия. Принтер HP как някакъв. Как Модекъл. Кое? Wacom? Вау, защо не е просто Wacom? Къде пишеш вау? Аз съм го чувал да го изговарят американци като Wacom, не като Wacom. Не Wacom, ама...
Вакуум звучи като проксмокачка, брат. Затова не е вакуум. Уебкама на някаква китайска от AliExpress, TNTP. Абсолютно TNTP, брат. Мебелировка. От Видонов ме, да знаем. Стойка за монитор. Как стойката за монитор ти влиза в мебелировката, бе, брат? Някаква си, така, стойка за монитор между 17 и 30 инча поддържа. От някакъв си сайт там, дето не искам да споменавам. Welcome. Добре, плод някакъв, там 200 на 60. Шкаф, шкаф, Алекс от IKEA. Това може би е най-бейсик сетъп от IKEA, брат. Най-комон срещан сетъп. Обаче пак е функционален, така че нищо не мога да ти кажа. Другите шкафове също ще се поръчват заедно с много други подобни. С много други подобни на шкафове или други шкафове или други мебели, това не го разбрах. С други подобни на шкафове. Ще се поръчват подобни на шкафове. Ай. Чакай малко. Шкафове. Pronounced welcome. Please. Толкова ли ти беше важно да ме провергаеш? Не, аз каза себе си. Добре, хубаво. Те ще кажа. Искаш да ме тръбваш на видео, това е. Това го правя без това. В принцип да. Сега тия кабели, брат, еднага да тръгна да се заряждам. Защо не са прекявани през стойката за мониторите? Стойката между другото е мега робъст. Стабилна. Стабилна е. За три монитора това може би е една от най-добрите стойки, които не ти пръскат бюджет. Робъст. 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 Окей. Окей. Бъст светлина година. Всички си купуват такива за крака, човек. Аз не мога да го разбера. Имал съм и е много удобно, наистина. Що нямаш? Всяко имаш, сега имаш кутия от това вълче. Не, взех някоя ефтина да пробвам и се щупи след няколко месеца, пластмасово. И пак визия, ама забравям. Това спорта е. Абе, удобно, в принцип за ергономия също много добре. Да ти застанат краката, но да виждате. Искаш ли си поръчам? Айде после. Като цяло, после да кажа, че сетъпа ми харесва и стената отзад ми харесва. И... Стената е с тия... Това са фон такива панели, които са много са готини. Не, да, чипса като цяло, много лесно се апгрейдва, много лесно закачвам стената. Много лесно и мога ги бойдисаш. Да. А, но не мога ги бойдисаш с всичко, ако са ти от пяна, защото има някои бои, които изяждат просто. Внимавай, какво правите. Виждаме снимка на тепи. Ще да кажа на тепи жъм. Стига си издава. Ще кажеш, той що не си го изкрива. Що не си го изкрива, значи не съм аз вънат. Така, принтера, това изглежда като много... Първо, защо принтерът ти е на кутии? Второ, защо, брат, принтерът ти е толкова близо до бюрото? В смисъл, това да имам нещо около мен е мега нефункционално. Аз мога да имам мазния плод, който ме заобгражда, но във всеки един момент аз като си пусна ръцете на стола надолу, те си минават под бюрото. И аз вече нямам проблем. Докато тук ти се блъскаш постоянно в този принтер. Може да не се блъскам събитие. Не, те не знам. Така, кабелите отдолу са клин, изглеждат достатъчно добре. Сега има някои 10 стъпчета, ама нали? Може и по-добре. Overall, да, тук отдолу има светлинка, да. Съгласен. Съгласен. Добре, добре. Отдолу на това на светлинка, отзад на светлинка, много е добре. О, аз съм приятно изненадан. Това какво е? Хъп. Хъп, SD карта лидер, I guess, предполагам, не знам. Аз се оглеждам много за хъп. Причина клонка за хъп, честно казвам. Малко да, но аз всъщност в момента се оглеждам за хъпове. Ето, вижте му визитката, да си направя реклама. Ако... Ад. Да работи с мен него, с него е ад. Компютъра, да. Да, добре, харесва ми. Гигадръв стая, дъното е... MSI или не знам... А, не, пак... Дъното го прочетах, няма значение. Няма особено много RGB, но самия вентилатор е файн, това Vaporwave, който се случва тук. Така, това Vaporwave, който се случва тук в комбинация с оранжевото на мен ми харесва. Свет са добре, да. Комбинация е добре. Свети файн, да. И това, кабелите не сме видели отзад, отпред изглежда мега клин. Може би това е най-клин компютър, който сме виждали до сега, от към кабеле. Има прав по стъклото, ама. Да, днес. Да. Секси, а? Кутията аз не съм и фен, често казвам. Мен ми харесва визуално. Да, но не съм и фен. За малко да я взема. Чули съм за нея и D&D и някакъв друг. Чули си между това или не? Това струва 150 лева, брат. Да, ма харесваш ми визуално. Имаш и бяло. Пипали сме на живо. Проблема на мен с тази кутия е, че е мега чип. Е, преди да я пипам. Да. Това не е на мен проблем с тази кутия. Защо? Така. Овал, аз съм доволен. Това може би... Светло, бе, искам да го на светло, бе. Почти не видя. Те е кути, виж го бе! Махни ги те е кути, бе! Стаята му е малка. Ма фърли ги! Не, не си фърли кутиите, замисли мазе. Това е най-хубавото нещо, което можеш да направиш. Така, аз съм много доволен от днешния сетъп лос. Това сетъп ми хареса най-много. Те е кути има дразни. Тъй като изглежда едновременно симпл, функционален. Съгласен. Да.
и като стил ми допада супер много. Така че, моето момче, ти... Моето момче, абонирай се за канала. Абонирай се за канала. Не си мембър и все пак така. Вначало, да. А за тези от вас, които искат да участват в Setup Wars, може да ни последвате в социалните мрежи, сред които е Discord, в който има специална стая, в която ви е обяснено какви условия трябва да изпълните и къде и как да ни изпратите вашите кандидатури. Да, все още има хора, които пращат без описание или с три снимки. Все още има хора, които ни пращат в Instagram. Или с три снимки. Просто се трият. Пак казвам, не ви отговаряме защо няма да участвате. Просто така не участвате. Точно така. Не сме длъжни, като не можете да спазвате, не можете и това. Важното е да кажем, че ако това видео ви е харесало, може да му дадете един лайк, ако не, може да му дадете един дислайк. Не забравяйте да се абонирате за нашия канал, за тази и още много други. Поверете се, защото така ревюта и други букси, които планираме да правим. Абонирайте се обаче с камбаната, защото другата година ще правим видеа с вас в канала, в Discord, мога да видят как. Да. Ще идваме да ви правим кабелите, да ви модим компютъра и така нататък. Да, правим вас. Да ви чистим. Това къпим. Айде да не къпим никой още. Нещата е скелена. Мейковър, ако сте много зле, ще ви направим една прическа. Ще викнем Виляна. Да ги гримим. Адска. Ще го измислим. Благодаря, че гледах това видео, пичове. Аз бях Ванк от Setup One. Чао, чао.